Здравейте, Майнкрафт маняци! Продължаваме нашата битка с нашото подземие. Така или иначе трябва да се индустриализираме много сериозно. Какво съм направил до момента, така да се каже, зад кадър? Ами, направих тук една система да събирам дърва, докато все пак от тук съм изкопал, за да може да стане ясно. Тук събираме две фермички с дърва. Събират фермичките дърва, докато и ще трябва да са да, скоро да се разфърля, да се маха. Не ми трябва тук тия небостъргачи. Така. Сега ще ви покажа малко продължение на този момент. Къде? Неща, не искам да спавя, искам да... Не да, добре. Хубаво. Така, трябваше да се сейфна, но... Както и да е. Да не вземе да стане нещо, че пак като започвам да слагам тия кабели, има е страх. Енергийни кабели не мога да слагам, от тях ми забива играта. Което е малко тъжно. Та, горе съм ги опаянтил двата реда. Сега тук да видим как слагам неща. Играчката е малко голяма. Зелените кабели са за предметите. Фактически. А другия, който е вървил споредно с него, то е, значи по зеления ще носа... Вижте, вижте, вижте. Малко объркано. Сега, тук със сигурност ги махам. Обаче, тук... Я да видя. Аз по принцип го слагам така. Той отгоре го спирам. И това е, обаче, тъй като е... Insert. Той не трябва да е insert тук е. In, out трябва да е. Защото... Да... Трябва да ги префасонираме някой. Добре, де, няма значение. Минаваме на... Много мраза тъй. Тъй като стане... Тъй като стане, няма как да го прицъкам. Много се нерва. Трябва да го щупа. Добре. Така. Тебе отгоре, тук те махаме. Я да видя как... In, out. Ага. Добре, разбирам как е. Трябва да ги махна първо, които трябва да ги махам. Докато летим. Летежна фаза. Набързо да регулираме нещата. Абе, голяма играчка с тия кабели. Но какво да се прави? Трябва да оправим системата. Оп, го фърлих. Добре, свърлих го. Те ще се додат. Няма де да идат. Тия ги взимам отгоре, затова... Така. Айде, бе. Ех, добре, що не мога да го фана? In, out. Тук сега искам нещо друго. А защо не мога още един път? Тук с ключа не мога двойно.
Стига. Мога да го сваля обаче. Нещо бъгало тук. Добре. А, свърши ми горилото ли? Добре, че бях на ниско. Добре, приятели любими. Отиваме горе. Горило бобе. Хидроген. О, чакай тогава. Айде, оп. Пълни, пълни, пълни. Я да имам тук кобал стълна. Как е? Добре, работи. Всичко работи. Така. И другото предполагам, че работи. Много добре се получава. Колко кобалстона имаме? 200 кама вече имахме. О, 311. Вижте с какво темпо расте. Добре. Ти, готово ли си? Аре, по-живичко е. По-живичко. Тук какво правим? Златци. Тук. Судалич. Добре, судалич, судалич. Тук си пълен ли? Ау! Затова ли сме спрели? Трябва ни варелче. Ми, аз съм си подготвил варелче. Няма проблеми. Знам, че ще имам проблем. Съм си подготвил следващото варелче. Оп! И той варелче. За сега тук, айде. Складова база варел. Така. Ти. Имаме ли още то слапис много, бе? Че ми спря тока тука. Краша. Ух, боже. Много, бе. Много. Колко крашат глупости имаме. Добре. Сега ти мисля, че си готов. Ай, приятели. Оп. Литваме. Литваме, ама аз съм май в ховър мод. Да, затова. Мисля, летим самота ми. Така. Тук трябва да сложа асфалт по-бързичко да се бяга. Да. Сега. Тук ги... Така, ти си на две. Ти си на две. Тебе. In, out. Така. Out. In out. И ти. In out. Така. Добре. Тук сега обаче е малко по-сложно. Тук е, не мога ли да го фана, бе? Какво става, бе? Е. Кое съм фанал от двете, не знам. Много тъп така. А, добре. Плащам правилното, май. Аха, добре. А чакай, отгоре трябва. Не само долното, то лесно така. Така, но ясно, разбрах по два пъти. Искам да направя поне тия два реда. Да пусна два реда. Че ресурсите намалят. Така.
Стрелките на течността на да дава. Добре. Аре, и голяма нерва. Как да го фаниш? Направо на пистина, човек. Първият момент е лесно. Включавам. Аз с ключа ги правих, ама с ключа in out не мога. Или да мога, сега няма време да разучаваме. Аха, разбрах, трябва тук долу в ъгълчето да кликна. И става. Аха. Така. Напредваме, напредваме. Ма все още сме доста далече от истината за живота, така да се каже. Поне горните, високите, тук съм ги оправил, че те по-трудно стават по принцип. Трябва да тестваме на системата, идеята дали за работа ще работи. То лесно, иначе има да ни даде някой лак нещо. Е, добре, почти сме готови. Този път ставам по-бързо. Научих къде трябва да кликам. Тук в ъгълчето. Хоп. Така. Да кажем, че тези двете горните са готови. Долните от тази страна. Трябва да ги махна. Не. Да бързам лекостта. Първо махаме ненужните. После in out. Добре. Така, всичкото е in out. Този е готов. Сега ще слагаме тръбите за течностите. И с тях същата простотия, естествено. Как се стакват. Това е хубавото на тези тръби, че се стакват по принцип или енергийни тръби и всичко, обаче при мен има проблем в сборката.
Явно като се е генерирал още имам някакъв проблем. Енергийни кабели като сложа и забива и трябва да изтрия мода, за да тръгне още сборката. Затова не мога да ги комплектувам с енергийни редстоун и такива други кабели. А, но тук какво правим? Те защо до тук съм ги докарал? Лак ли имаше, какво се случи? Не можа да разбера. Няма значение, никакво значение. А, просто тук ги слага от вътрешна страна. Едните са от вътрешна, от другата страна ги слага от външна. Няма значение ти от коя ги слагаш, то си ги има схема, подредба. Малко съм в ховър мод и бързам да не се изсипя, да го превърша с един път. Така. Тук по принцип става по-лесно. Така. То е настроено първото. А. Чакай, приятелю. Ага. Така, разбрахме. Трябва да посоча точно него. Да дава. Това фактически да вади течности. Стрелката показва. Тия не ми трябват. Смисъл мога да ги оставим за кукурузи. Така, едно, вадим течност. Едно, вадим течност, другите ги махаме. Тя толкова малко се добива, че... Така, едно, вадим течност. Добре, ние сме почти готови. Ако има някой дефект, но ще го регулираме после. Но не може да няма нещо, да не сме изтървали всичко, да е окей. При толкова много кабелации. Така. Вързани са двете колони с печки. О, вързани. И аз щастлив и доволен ми тези тук. Ха-ха-ха-ха-ха-ха, много лесно реши да се отървам от мъките. Няма, нема, няма да стане, сега ще трябва да го... Да. Много загубена работа, значи. Полудявам. Махнали са. Та. Ох, какво стана? Тук не е ясно въобще. Ай, сега ще го правим. Готово. Деца, разправим с глупости. Още да не ме занимават. Тепта махам. Ти един път. Трябва много да се внимава. По един път че... няма връщане после.
А, ми тези тук за кого ги оставям, бе? Побърка се нещо. От страх. Спокойно ще стигне ховър мода. Почти не остана. 5-6 кабелчета още. Видим къде какво сме вързали то. Така. Какво сме направили? Вързахме двата реда. Двете колони, то не са два. Да, редове колони си тая. Сега, трябва да им подам първо. Дали е настроено да дава? Какво ли му е валидно? Ага, екстракт. Но аз не съм му дал. На този екстракт не съм му дал. Все още е с това. Ага. С редстоун сигнал. Сега слагаме така. Пущаме ги тези двете колони. Тия двете нарочно не съм ги вързал, защото тук още са в по-начален стадий там. Така. И сега тук примерно пускам да видим и започват да ги пълнят, да са пълнат. Дали ще са напълнат. Първата са напълни. Втората. Я да пуснем и другото да екстрактва. Да ги напълним с по. Между другото, течността съм я вързал към този първия резервуар. Тук не знам да пас. Това сигурно сте видяли. Аз не съм обърнал внимание. Построих няколко резервуара. 4 за сега. Има възможност за още 4. 8. Ми добро подземие са получи. 8 резервуара и толкова много печки. Въпреки че печките можеше да са по-нагъсто, можеше да са повече редови, ама сега да не сме максималисти. Като видях колко лесно се правят, аз съм се запазил картите. Блупринт картите ми са тук някъде, така че. Къде, ама. Тук има още малко. Да. Да. Сега. Тук съм взимал, съм слагал, кот ми падне от него. Защо имаме още да слагаме доста тръби? Ами, интересно ще ми е да видим дали ще тръгне течност. Добре са получава, да? Получават не са нещата. Тук. Кога? Ага. Тук сега вече трябва да почна тук. Ага, ето. Я да видим колко ги слага. Интересно ми е. По 8 ми се стори, че идваха на стакчета. То мога да ги направя направо на стако, има няма смисъл, после само ще се допълват. Важно е да не лаги много. Айде, де, какво стана? А, 9, 16, да, точно по 8, точно по 8. Точно по 8 става. Уху. Между другото, то трябва тук трите да са ми с такива дървини, четвърто трябва да го пусна аз с въглища. Да. Това да екраното ще е с въглища, няма да е с дъскито. Абсолютно. Тук даже ще трябва да го
Щупят и. За да не стане бяла. Да не тръгнат на там дъски, че после няма прави. Микриозата, що не теква, е? Сега, май се оказа, че само отдолу може криозота, ама аз те го усещам. Примерно, да, тук е лека моя техническа грешка. Много неприятен факт. Ей, да му се не види. Ето сега, тук трябва да някакъв. А, и тук има. Значи проблема е друг. Да. Защо тук нещо не получается? Сорт. In out. Нищо не. А защо не идва, бе? Добре, с това ще се разберем по-нататък. Има време да се. Сега в малкото оставащо време, което няма да е хич никакво, ще трябва да разуча аз малко нещата как стават. И така, най-сетне разбрах откъде е проблема. Проблема е, че просто и тук трябва ръчно на всяко да се влиза. Фактически, като се обединят двете тръби, стават с един общ модул за управление и това е на другата, която тук трябва да изключа редстоун сигнала, за да тръгне. Ето има сега. Изключвам редстоун сигнала и веднага изчезва течността. Всичко ръчно, за съжаление. Аз горните два реда ги направих зад кадър, просто да не губим излишно време в. На празно летене само. Тук мисля, че вече съм ги оправил. Така. Мисля си, че това беше всичко по този въпрос. Естествено, остана най-важният момент. Я да видим сега. Тук да. Как ще вадим стоката? Сега, ето да видим и там пълни ли са. Да, вече взе да са пълни. Така, я да видим. 87 000 вече имаме. Добре. Това е много, много добре. Даже аз си мисля, че тия четирите ще ги направя с дърва. А пак за въглищата ще си направя отделно пето. Ще видим как ще дойдат с резервуарите. Тук дали ще мога да събера още. Те колко са? 9. 2, 4, 6, 10, 2, 6. Да. Може би още един-два реда. Така. Сега. На първо време ли да ги събирам тая въглища или. Тая въглищ или не. Или да. Или как. Или що. Я да видим сега. Тук моя влияе. Тук е много. Да видим, примерно, в един друг чест за сега. Новичек, можем ли да събереме нещата? Примерно, ако сложим честа тук за сега. Или не чест, защо чест? Не може ли едно барелче? Примерно, ново. Оп! И това барелче с филтър.
Така. С филтър. Да му задам. И къде са ми филтърчета? А, що? А, да, филтър ми трябва, да. Филтър. Тук нещо съм тествал. Но с филтър е различно от другите. Май, май. Е, да ти сън не види, загубена игра, значи. Добре. Успяхме сега да я направим. Филтъра. In, out, обаче какво беше и къде оти филтъра сега? Така, аха, екстракт дървета, горе съм го мъчал нещо да правя, да. In, out, той дърво го махаме, слагаме той. От тук му слагам бял списък да слага въглища. А защо in, out? Insert само, не? Въпросът е, че не идват. А защо не идвате, бе? Ти тук какво правиш, бе? Сега да видим тук тебе. In, out. И защо? И защо нищо не се случва? Защо не можем да извадим въглищата? Така. Ако сложим така. Екстракт. А, ето е. А, той има in out и екстракт, ако сложим така. Нещо. Мърда ли тук? Две ли седат? Ух, че играчка. Екстракт. Това. А ако махна филтъра? А, оправих се. Още трябва да се играе, да настройваме. Няма как. Всяко пак ще трябва да го облитаме. А дали ще идват? Аз като му дам екстракт пак, дали ще идват? Това ще го видим. Ще видим. Това е редстоун сигнал, направо ме изнервя. Ще направим и долния ред и свършваме серията. Горе ще се оправям. После, както намеря за добре. То е същата работа, дали долу, дали горе. Аз и тук долу пак се летя, то не мога да стигам. Ама ще трябва да презаряда джетпака пак. Първо. Я да видим само от единия ред на бърза ръка 3 стака. Добре. Добре. Работят нещата. Горе. Идват ли?
И горе идват май. Май две не стигат. Ама не, то първоначалното зареждане беше много голямо, така че... Така. Еми, с това мога да ви кажа. До нови срещи, до следващия ни епизод. Виждате. Един скриншот да направим. На новата ни разкошна индустриална базичка. Гласувайте, вотете до следващия ни епизод.